74-то средно училище Гоце Делчев в град София е създадено през 1986 година. За годините от създаването си, училището изминава дълъг път и се утвърждава като предпочитано място за образование и възпитание на няколко поколения ученици. Много бивши възпитаници са избрали да обучават децата си в родното училище, убедени, че именно тук ще получат необходимите знания и умения за успешна житейска реализация. В по-новата история на училището избираемите учебни часове в начален етап са български език и литература, математика, английски език и хореография, а изучаването им продължава и в прогимназиален етап. Факултативно се изучава хореография. В гимназиален етап обучението се осъществява в паралелки с профил софтуерни и хардуерни науки и природни науки. Децата се обучават в съвременно обзаведени класни стаи, оборудвани с мултимедийна техника и компютри, кабинети по физика, химия, музика, хореография. Училището разполага с актова зала, конферентна зала, библиотека, бюфет и ученически стол, 2 физкултурни салона и спортни площадки, лекарски и зъболекарски кабинети. Талантите си децата развиват в театрална трупа, вокални групи, школа по пиано и народни танци. Тренират в училищните отбори по футбол, баскетбол, в клубовете по таеквондо, а участниците в тях са получили много награди за отлично представяне на конкурси и състезания. Казвам се Тихомир Веселинов Игнатов и съм треньор по футбол на деца от 1 до 4 клас в 74-то средно училище Гоце Делчев. И през последната една година преподавах футбол на децата от 1 до 4 клас. Също така участвахме и в футболен турнир, в който се представихме отлично. Вокална група Калинки съществува от 15 на години. Във вокална група Калинки пеят деца от 1 до 4 клас. След това не спират да пеят, а се преливат в хора на училище. Защо е хубаво децата да пеят? Поначало музиката възпитава чувствата, защото самата музика изразява чувства. И това директно влияе върху хората. А когато са малки, децата са много спонтанни, много директно преживяват, много директно участват. И е голяма радостта, която изживяват, и това е видимо, когато така дойде човек да ги чуе на концерт. Освен това, защо е добре децата да участват в такива групи? Защото има обща цел. Общата цел събира, консолидира желанието, мобилизира ги, мотивира ги да стават все по-добри в една дейност и да се чувстват отговорни за общия резултат. За мен това е даже по-важен момент, отколкото художествения резултат, защото ние всички искаме да научим децата си заедно да умеят да правят нещо и да постигат добри резултати. Това е една чудесна форма за възпитание на подобно отношение към работата в училището и въобще в живота. А другата добра страна е учим ги на едно адекватно поведение, защото не е все едно как се държиш в клас, как се държиш на сцената, как се държиш вкъщи. Тоест, всеки от нас има адекватно поведение или поне би трябвало.
адекватно поведение в зависимост от мястото, на което се намира и целта, която има. Защото когато човек е на сцената, трябва да има добро сценично поведение. Важно е как ходиш, важно е как изглеждаш, важно е как се държиш. Това е безценен опит още в тази възраст, тази ранна малка възраст. В 74-то средно училище Гоце Делчев работят двама логопеди с дългогодишен опит в сферата на езикоговорените и комуникативните нарушения. Традиция в нашето училище е диагностиката на всеки един първокласник за наличие на артикулационни и фонемни затруднения. В началото на всяка учебна година логопедите правят обследване на всички първокласници за нарушения в артикулационното и фонемното развитие. Училището разполага с съвременно оборудван логопедичен кабинет, в който могат да се провеждат както индивидуални, така и групови занятия. Логопедичната подкрепа продължава през целия първи клас, като целта е да се отстранят нарушенията при конкретния ученик. Нещата, както повечето хубави работи, станаха случайно. Един ден, докато бях класна преди 2 години, бях класна на 8 Б клас, и един ден, гледайки ги как си играят в класната стая, те се бяха преоблекли, сложили си някакви перуки, съчиняваха си сами някакви реплики, влезнаха в някаква ситуация. Цяло между час играха така възторжено, и аз ги гледах и викам, тези деца много са подходящи да играят в театър. Решихме да направим миналата година за здравната цивилизация. Мисля, че стана много добре. Децата много възторжено играха, много бяха мотивирани, с много голям хъс играха. Всичко това доведе до това, че тази година играем друга пиеса. Вече работихме по проект заедно с Пепи Димитрова, двете водим групите, 2 групи, които двете ги водим, двете работим заедно с тях. И направихме една пиеса, която е направена от наша колежка. Румяна Иванчева написа постановката, ние я направихме и изиграхме в нашето училище. Говорим за побоя вчера. Изясняваме какво се е случило. Защо Камен е с счупен крак? Вчера си е за вчера. Минало прекрасно. Камен стана. Спъна се. Чина падна върху него и хряз. Кракът му се щупи. Към нашето училище съществува школа по пиано, която се оказа продължителна традицията във времето, когато тук имаше паралелки с разширено изучаване на музика. Тази практика прекъсна, тази програма прекъсна, но се оказа, че има деца, които искат да свирят на пиано, и тогава с решение на ръководството на училището направихме такава школа към училището, и тя има своите резултати, своите постижения. Даже имаме ученици, които вече завършиха и висшето си музикално образование и продължават да бъдат приятели на нашето училище.
Децата са творци, обичат да творят, обичат да показват себе си. Това се осъществи тази година в много аспекти. В концертите, в които участваха, те показаха своите таланти, те показаха това, че всеки иска да се изяви в различна област. Бяха певци, бяха танцори, бяха артисти и не само това. Концертът, който беше посветен на националният ни празник 3 март, го нарекохме спектакъл, защото децата там показаха, минавайки през цялата история на нашата страна, своята идентичност като българи, своят патриотизъм, който носят в себе си, своята благодарност към творците им и към създателите на България. Всеки искаше да даде от себе си най-доброто и да го покаже. По същия начин те подходиха изключително отговорно към създаването на концерта за патронния празник на училището. И нашата изненада беше това, че направихме тържествен водосвет, който децата бяха изключително добронамерени, бяха впечатлени от благината, която отеца, показвайки християнските ценности, им се опита да предаде в техните души, да влезе добротата, да влезе светлината, предизвикани от самите тях, искайки те да се изявят, гоняйки ни по коридорите, виждайки, че носим разни листове и питат, това нови сценарий за новият концерт ли е? Ние бяхме предизвикани от това да правим все нови и по-интересни неща. Това се случи и на патронния празник на училището ни, който беше създаден с жив образ на Гоце Делчев. И нашите седмокласници и шестокласници не вярваха, че ще успеят да направят това сложно за тях нещо тогава. За тези от вас, които не са имали допир до българските автентични народни танци, бих искала да споделя някои основни предимства, качества и умения, които благоприятства българското танцово изкуство у подрастващото поколение. Притежава възпитателен характер, като спомага децата да развият една адекватна и нормална ценностна система. Развива уменията за общуване и социализация, което пък от своя страна противодейства на широко застъпените технологии при децата, както и на компютърно-посредствената комуникация. Не на последно място, това е един изконен български начин децата да изразят себе си и своята индивидуалност и емоционалност чрез танц. Разбира се, в 74-то училище им създаваме широки възможности за концертни прояви, участие в фестивали и конкурси, което пък им помага да преодолеят своите страхове и притеснения от публични изяви, вдъхва им увереност в собствените възможности, спомага им да развият своят спортен хъс и им дава възможност да имат пълноценни междуличностни отношения и да изградят истински и трайни приятелства. Работата на децата в училищния хор сближава и ги учи да работят в екип. Имаме една обща цел – развитие на техния музикален талант и изява на сцена. Макар и да не са професионални музиканти,
учениците успяват да развият своите певчески навици и своята вокална култура. Както сега направихме по този начин, да бъде още по-изразена. Това е то, моето 74-то средно училище Гоце Делчев. Казвам моето, защото именно тук направих своята първа крачка в образованието, стъпвайки в първи клас. А днес тук гордо чертая своята професионална кариера. Училище съхранило куп традиции, които развива с модерен почерк. Към днешна дата нашето училище създава, гради и развива многоаспектна и динамична училищна дейност. Такава, която спомага децата да се развиват както на емоционално, така и на когнитивно ниво. Нашето училище е светло и цветно бъдеще за вашето дете.